За вас това е началото на видеото. За мен самия му край. Пътувах до Велико Търново с влака от София. Така че останете до края на видеото, за да разберете колко струва пътуването с влака, как изглежда отвътре, как се чувствах аз и да видите гледките. Хайде да започваме и абонирайте се, преди да съм забравила да ви кажа, защото много от вас гледат видеята без да са се абонирали. Така че, мисля, че ще ви хареса. Хайде! Здравейте, приятели! Днес това видео, как сте видели по заглавието, ще бъде пътуване с влак до Велико Търново за 4 часа. Дали ще стигнем, представа нямам. Денят е четвъртък, часът е 3:30 и първото нещо, което трябва да направим, е да отидем да намерим къде е гара София Север. За първи път чувам за тази гара, за първи път отивам на там и вие ще станете част от това велико приключение. Хайде да и приключенията не спират. Ще стигнем ли изобщо до Велико Търново? Нека разберем заедно. Първото нещо, което трябва да направим, е да паним трамвай 3, който идва след 2 минути. И отиваме до последната му спирка, гара София Север. Не знам за вас дали това видео би било представлявало интерес, но аз бих се радвал да гледам такова съдържание. Затова реших да ви покажа едно пътуване. Като цяло много от вас не са се хващали трамваи в София, затова ви показвам и вътре как представлява. Има доста по-модерни такива, но този, който ходи до ЖП гарата Централната и гара Север, е точно този. Минава през тунели и какви ли не други места, но в крайна сметка пристигаме. И е време да ви покажа какво представлява гара София Север. И така, драги зрители, София Север. Ужас. Се носим в държава третия свят, буквално. Не ви пожелавам да идвате тук. Но нека видим дали ще успеем да си купим билет за влака изобщо. Така, взехме си билет, ето го влака. И това е бързия влак за Горна. Това зад мен. Се очаква да е бърз влак. Интересно. Хайде да ви направя един влак тур. Уникална европейска държава. Само погледнете за какво да реч. Намираме се в вагон, втори вагон. Така изглежда обстановката. Седнала съм сега до прозореца, но по принцип мястото ми не е до прозореца. Така че възползвам се докато мога. Може би ще сложа малко телефона на зарядно докато успея. Все още няма никой във влака и да. Тези 4 часа как ще ми се отразят. Цената на пътуването до Горна Оряхова е 17,50 с втора класа. А с първа класа е 21,50. Трябва да се науча да шофирам вече Търново до София, защото не се издържа. Мисля, че сега е перфектното време да ви покажа какво съм се взела за влака. Първо, слушалки. Дано никой не дойде. Второ, храна, защото не се знае дали ще стигнем днес. Салфетки. Книга. И едно от най-важните неща за пътуването във влака. Климатика ми. Това са най-важните неща, които съм се взела. И часът е 4:15, 4:20 потегляме, 8:15 трябва да сме в Горна. Дали ще стигнем? Един бог знае. Хубавото, че има красиви гледки през прозореца, ще ви покажа. Ще чета книга, може би ако имам контакт, ще си цъкам на телефона. Ако нямам контакт, не знам, но е доста мизерно. За 17 лева е много мизерно. Ужас. Реалити чек, вижте колко е мизерно навсякъде и за това нещо платих 17,50. За тая кочина. Дано поне има ток. Дано поне това. И ето ви е гара София. Абсолютна трагедия. Тоест не е централната ЖП гара, да не се объркате. Северната е, но и тя е трагедия. Този влак от среща, който виждате, е такъв, който е междуградски. Прехвърля ви само от нормалното педаче до това. Само като виждам колко хора идват, ми става ясно, че е абсолютно никакъв шанс да стоя сама в това купе. Така че, драги зрители, насладете се, докато все още можете. Но ето, че може да има нормални влакове. Има, но не за нас, които чуваме до Горна Оряховица. Ако това наистина се превърне в влог, да му ви е интересно. Напишете ми в коментарите какво мислите. Това е абсурдно. Но пък поне имам пеперутка отзад. Искам да ви кажа, че много се радвам на всичките ви коментари от предните ми видеа, въпреки факта, че получих доста хейт, но ще се включа по-късно, ако изобщо имам батерия за това. И с леко закъснение тръгваме точно 4:30. Да видим в колко ще стигнем. Часът е 5. Ще имам марети и ще чета малко книга. Зареждах с телефона, но вече няма ток.
Така че, да, сега е добре. Имам двама човека във вагона, с които си говорим. Възрастни са, но са добре. До сега всичко е точно. Не е лошо. И тук вече започва позитивната част на видеото. Минаваме покрай гара Бов, която е в община Своге. И повярвайте ми, това беше едно от най-красивите места, които бях виждала напоследък. Пътувала съм и преди с този влак, който е до Горна Оряховица и всеки път съм изумена колко е красиво. Сечката между Мездра и Червен бряг е супер красива. Постоянно имаше някакви води, реки, водопади и какви некрасиви гледки, които за жалост не можах да хвана през цялото време. Излизахме на главния път, виждахме колите, виждахме хората как вървят в селата и нещо супер романтично и чаровно в абсолютно цялото време, докато пътувах. Определено само заради гледките се промених цялото мнение и се изкефих на макс. Знам, че много хора често пътуват между София и Варна с нощния влак, е доста по-добре, като във вагоните има място, къде да се спите и е много по-чисто. Така че не зачерквайте и във вашите листи да пътувате с влакове заради такова видео. Да, беше мизерно, но заради тези гледки и красотата на България определено се заслужаваше и нямаше значение какви бяха седалките, а самия кеф, който успяваш да се направиш по време на пътуване. Така, да ви апдейта малко, ще покрещя. Минахме Мездра и Роман, сега отиваме към Червен бряг. До сега танцувах TikTok танца на Криско от качалки и часът е 6.30, остава ни само час и половина. Погледнете зад мен каква красота! Въобще не ми е лош, честно казано. Не съжалявам, това взето решение. Много добре. На гара Левски ще кръщя гара Левски дръж багажа. Който знае, знае. Който не знае, сега разбра. Макар да ми е тъжно, че никой от тези гари или пък влакове не са подновени, оправени и нямат нищо общо с Европа, има се чар. Чар във всяко нещо. Чар в това да се повозиш, чар в това да видиш гледките и чар в това да знаеш, че си избрал вместо магистралата да хванеш БДЖ-то. И въпреки всичко, не бих повторила може би скоро, но ми хареса. Хареса ми и се радвам, че го направих. След може би обаче третия час малко ми дотегна и слава богу, че се носех лаптопа, успях да си пусна интернет телефона и гледах реалитито, което следя в момента. Пиех се водичка и изчаквах да стане време да стигнем най-накрая до Горна Оряховица и последната спирка. В моят вагон пътувах още двама човека с мен, но с тях доста се разбрахме и си говорихме през цялото време. Точно до Плевен се беше разраснал огромен пожар и се опитвах да ви го покажа и да ви говоря. Стана ми ужасно тъжно и много неприятно и затова реших да ви споделя. Много грозна гледка беше това. Кофти нещо от цялото ми живяло. Каралевски, дръж багажа. До Каралевски сме. И часът е 7.40. Още малко до От всички изминали гари до сега, тази на Павликени най-много ми хареса. Беше поддържана, чиста, имаше българските флагове и супер сладка отвън в този жълт цвят. Малка, но сладка. Затова ви я показвам и на вас. И не след дълго, беше време да пристигнем. Бе 8.25, точно 3 часа и 55 минути, както беше описано в сайта. Дами господа, гара Горна Оряховица, сега нека да разгледаме. Стигнахме, часът е 8.27, точно за намното закъснение. И сега ще разгледаме най-голямата гара в България, Горна Оряховица. Тъжната истина, гарата в Горна, единственото модерно нещо на нея са електронните и табла. Всичко друго е старо като света. Аз си пристигнах, слагам колана, вече съм в колата. Дали ми хареса пътуването? 4 от 10. Дали ще повторя? Никакъв шанс. Или поне не тази година, или ще се опитам да не са следващите близки 2-3 години. Но се радвам, че го направих, радвам се, че снимах, дано ви е харесал, напишете ми в коментар и ще се видим следващата. Нещото, което ме натъжава е това, че за жалост много чужденци избират да се качат на влак. За да се насладят на природата ни, за да се потопят в културата ни, но за съжаление се натъкват на мръсни и неподдържани вагони. Ние не можем да променим държавата си, но можем да допринесем за по-добрия живот в нея. Честете след себе си, пазете каквото имаме, защото е нашето наследство и така се представяме пред света. Като човек живял в чужбина, ценя нашата родина. Правете го и вие! Благодаря ви, ако сте останали до края, дано сте извлекли ползите от това видео. Качете се на влак, макар всички минуси, намерете своите плюсове.